Отиваме на Матей 8 глава. Когато слезе от хълма, последваха го големи множества. И ето един прокажен дойде при него, при Исус. Кланяше му се, и т.е. покланяше му се и му каза, ето днес това, което правихме поклонение, нали? Преди да искаме нещо от Господа, трябва да се поклоним. Покланяше му се и му каза, Господи, ако искаш, можеш да ме очистиш. Значи, с други думи, този човек, който е прокажен, знаете, проказата е болест, която изисква карантина. Тези, които са прокажени, са като COVID-19, трябва да са отделени от останалите. И обаче, въпреки всичко, този човек дойде при Исус, усмили се да дойде при него и му каза, Господи, забележете, всеки един, който е получил нещо от Исус, го е нарекал Господ. Защото тези, които не получаваха от мен, го наричат учители. Защото учител не може да ти помогне много. Учител може да те научи, обаче учител не може да те изцели, не може да те освободи, не може да ти даде живот. И затова е много важно всеки един да вярва в Исус като Господ. Господ не значи просто Господар. Както някой каза, Господар бил не бил Господ. Не, Той е Господ. Защото, вижте, в Римляните се казва, че със сърце вярва човек и се оправдава, Римляни 10:10. Но с уста прави изповед и се спасява. Значи, за човек трябва да вярва със сърцето си, обаче устата си трябва да изповяда кого? Исус като Господ, за да бъде спасен. И сега тук той казва, Господи, ако искаш, можеш да ме очистиш. Той казва, Господи, ти всичко можеш. Знаете ли колко много хора вярват, че Исус може. Има силата, има властта, може. Ама някак си той може, обаче все може да помогне на другите. Обаче едва ли на мен. Защото кой съм аз? Аз не съм достоен. Защо точно мен? И знаете ли колко пъти хората си мислят, да, Господ може да помогне, ето помага на другите, изцелява други, освобождава други, ама мен едва ли. И този прокажен казва, Господи, аз знам, че ти можеш да го направиш, ама не знам дали искаш да го направиш. И казва, ако искаш. Тоест той не вярва. Той се съмнява. И вижте, като има съмнение, много пъти хората идват на служение със съмнение в сърцата си. Обаче Библията не дава обещания на тези, които се съмняват. Библията дава обещания за тези, които вярват. Не, че не може да стане. Много пъти Исус върши чудеса в живота на хората и когато не са вярващи, когато не са вярвали. Случват се такива неща. Ето, примерно, неговите ученици в лодката, има буря, вълни, лодката се пълни с вода, започва да потъва, учениците се отчаиват и в отчаянието си започват да викат към Господа, който между другото спи на възглавница. В същото време в същата лодка. Те започват да викат и казват, Господи, Господи, не те ли е грижа, че загиваме? И има християни, които така викат, Господи, не те ли е грижа, че загиваме? Ама забравя, че Господ е в тяхната лодка. Вижте, когато Господ е в лодката ни, не можем да потънем. Кажи на съседа си, ако Господ е в лодката ти, няма да потънеш. Вижте, той е в лодката и изглежда, че спи. И си почива.
на възглавничка. Спи и почива и си кажеш, аз съм сам. Бурята, вълните, ветровете, толкова сме самички ние учениците, Господ ни изостави. Какво ще правим сега? И тогава Исус го събудиха, а той сладко си спеше. Представете ли си? Ето това се казва вяра. Ето вярата какво прави. Вярата спи по време на буря. Вярата има мир в себе си. Плода на вярата е мир. Така че това е един от показателите за наличие на вяра. Да имаш мир по време на буря. Това значи вяра. И Исус го показва. Той им показва, че когато има буря, няма нужда толкова да кряхат и да викат, просто може да продължат да си спят и да си почиват. Да си почиваш по време на буря. Това е вяра. Обаче така или иначе го събудиха вече, той стана и изобщо не говори на неговите ученици, защото казва в тази ситуация, те са изпаднали в паника така, значи няма да могат да ме чуят, затова първо успокои атмосферата. Смъмри вятъра, смъмри морето и всичко утихна. Вижте, атакува във въздуха, въздушните сили, военноморските сили на врага и настана тишина. Тогава вече, когато се успокоиха учениците, той се обърна към тях и каза: защо сте страхливи, бе, маловерци? Къде ви е вярата? И в един момент те се учудиха, казват: да, бе, верно, ние май бяхме вярващи. Ама къде ли ни отиде вярата? Вярата отиде някъде в петите им, може би. Не знаем къде отиде, обаче забелязвате ли? Колко пъти в Новия Завет, в Евангелието се казва, че те повярваха, учениците му повярваха. Обаче тъй както повярваха учениците, в един момент се оказва, че нямат вяра. Значи вярата иди ми, дойди ми. Както Яков казва, като морските вълни. Днес вярвам, утре не вярвам, днеска вярвам, утре не вярвам, днеска вярвам, вчера не вярвам. Разбирате ли? Ето това се нарича колебание. Колебание като морски вълни. Мнение, съмнение. Мнение, съмнение. Мнение, съмнение. Колебание, нали, както, и, както го каза и самия Илия, до кога ще се колебаете между две мнения? Кой е Господ? Яхова или Ваал? И двете имена означават Господ. Кой е Господ? Нашия Господ, Бог, чийто си на Исус Христос, или Аллах и Мохамед? Кой е Господ? Просто въпросът е кой е Господа? И вярваме ли в Него? Вижте, много интересно е това, че нашия Бог, кажи на съседа си, Бог все още е на трона. Това новини ли са? Той продължава на трона. И докато ние се облягаме на Него, всичко ще се нареди. Докато се облягаме на Него, всичко ще се нареди. Буря, добре, ще отмине. Та виждате, единият начин е Исус спеше. Второто, което показа Исус, смъмри врага. Смъмри врага. Ами като нямаш мир във време на буря, поне смъмри. Смъмри ветровете, смъмри морето, смъмри болестта, смъмри проблемите, защото за тях стои някой. За всяко зло нещо в живота ти стои някой. Не стои никой. Защо Исус смъмри вятъра? Защото зад вятъра има някой. Защо смъмри морето? Защото зад морето има някой. И той като смъмри този някой, и морето, и вятъра се успокоиха. Ама това знание го няма у мнозина. Хората си мислят, че това са просто природни бедствия. Обаче зад природните бедствия има някой. Така че може да бъде смъмрен. Обаче учениците предпочитаха третия вариант. И третия вариант беше да викат към Господа
с безнадежност, от безнадежност, от отчаяние. Господи, не те ли е грижа, че загиваме? Вижте, това е молитва. Но това е молитва на отчаяние и молитва на обвинение. Две неща има в нея. Отчаяние и обвинение. Много хора в молитвите си обвиняват Бога, че не го е грижа за тях. Не те ли е грижа, че загивам? Не виждаш ли в какво състояние съм? Защо не вземеш да направиш нещо? До кога ще те чакам? Обвинение към Бога. От какво идва? От невери. Обвинение от невери. Исус точно това им каза. Защо сте страхливи, бе маловерци, къде ви вярата? И между другото, знаете ли къде беше вярата? Вярата беше в лодката. И вярата се нарича Исус. Кажи, моята вяра се нарича Исус. И имаш Исус, имаш вяра. Нямаш Исус, нямаш вяра. Вижте, навсякъде в Божието Слово се говори за вяра. И сега тук ще се върна на този пасаж. Господи, ако искаш, можеш да ме очистиш. Вижте, Исус не го очисти веднага. Не го изцели веднага, този проказен човек. Проказата е не само болест. Проказата е образ на грях също. Така че, винаги искам да видите едно нещо. Това минава през цялата Библия. Едно изречение. Той прощава всичките ти беззакония. Той изцелява всичките ти болести. А тези, които се боят от името му, на тях ще изгрее слънцето на правдата с изцеление в кривата. Значи правда и изцеление. Прощение и изцеление. Искам да обърнете внимание, че изкуплението, което прави нашия Господ, съдържа тия два момента. Прощение на грехове и оправдание от една страна и изцеление и здраве от друга страна. Така че той се занимава с двете страни на монетата. С духовната, която е грехът, и с физическата, която е болестта. Даже тя може да бъде и душевна, която е болестта. И когато става въпрос за това, че Господ иска ли Господ да прости, всеки ще каже да. Не само, че иска да прости, но той взе на кръста всичките ни грехове. Колко от греховете? 100%. А добре, иска ли Господ да изцели? Ами не знаем, брат, може би иска да ни научи на нещо. И вече почват съмненията. Искаш ли да ме изцелиш или искаш да ме научиш на нещо? Почват съмненията. Как може човек да дойде с вяра, като има съмнение? Ние трябва да идваме при него с вяра в неговото слово, с вяра в неговата воля. Обаче се почва. Искаш ли да ме изцелиш, или това е трън в плътта ми? Можете да чуете в интернет моите получения за Павловия трън, малко да се разбият някои крепости. Искаш ли да ме изцелиш? Или може би тая болест е за Божия слава? Ето ви още един вариант. Господ иска да се прослави в моята болест. Как? Ами като вземе, то убие. И може ли това да бъде прославено, между другото? Да се прослави Бог в това, че хората умират от болести. Това слава им в това. Исус като каза тази болест не е на умиране, а да се явят в него Божите дела. Какви бяха Божите дела? Лазар възкръсна от смъртта. Това са Божите дела. Не смърт, а възкресение. Брат Йов беше болен, обаче какво беше? Дяволът го порази с болести. Но 42-та глава нататък какво казва? Божието слово. Господ изцели Йов и му възстанови всичко двойно. Това е прославеното на Господа. За какво казваме тия неща? Защото много хора казват, брат, моли се за мен. Брат, моли се за мен.
Знаете ли, това, което ви изцелява, е вярата. Но вие какво искате? Молитвата. А кое ви изцелява? Вярата. Вие какво искате? Молитвата. Това, което изцелява, е Словото. Кво искаш? Молитвата. Насочваш погледа си в друга посока. Знаете ли колко молитви се отправят за изцеление? Знаете ли колко хора се молят и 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 си отиват? Защо? Защото това, което е нужно, е да повярваш. И ще видиш Божията слава. Разбиваме крепости в момента. Защото хората гледат в посока различна от тази, в която трябва да погледнат. Забележете, Исус, когато се движеше на земята, аз не намирам в Евангелието нито един случай, в който Той да се е молил за болен човек. Някой може да се шокира от това. Ако ми намерите такъв случай, аз ще се радвам, аз искам да го видя. Никъде няма такъв случай. Защото целта на молитвата не е тази. Целта на молитвата е общение с Бога, приближаване при Бога. Влизане в Неговото присъствие. Покаяние, очистване, освещение. Това е целта на молитвата. Докато изцелението идва чрез вяра. Всеки път Исус казва: иди си твоята, какво? Вярата изцели. Забелязвате ли? Така че, преди да дойдеш за молитва, е много важно да имаш вяра. Защото като дойдеш на молитва със съмнение и без вяра, и ако не получиш твоето чудо, твоето неверие ще се затвърди. И ще се затвърди, и ще се затвърди, и тогава хората се закоравяват и казват: не става, не работи, Господ не иска, Господ не иска, това не е верно. Вижте какво става тук. Затова човека пита, казва: ако искаш, Господи, можеш да го направиш, ма не знам дали искаш. И Господ не го изцели веднага, а му каза първо: искам. Защо му каза искам? Можеше да не му казва искам, просто да го направи. Защото ако не му каже искам, може да не си получи изцелението. Когато той каза искам, той му оправи учението. Той му оправи доктрината. И в този момент този човек повярва, че Господ иска да го изцели. И в момента, в който повярва, че Господ иска да го изцели, той получи изцелението си. И понеже днес има много учения, които разбиват вярата на хората. Има християни с съкрушена, разбита вяра от различни учения, които казват, че Господ не може, че Господ не иска, че Господ иска да накаже, че това било трън, че не знам какво било. Най-различни учения. И днес вярата на хората е разбита. И ние виждаме в Деяния на апостолите как църквата се движила в чудеса, знамения и велики дела. А днешната църква къде е в сравнение с нея? Далеч от това, което трябва да бъде. И като някъде малко нещо се случи, хората казват: ма наистина ли става? Ей, отиваме на някои места, има служители, които казват, има и християни, които казват: това не може да бъде. Няма такова нещо. Не може да бъде това. Защо става това нещо? Що човека, примерно, пада напред или пада назад, или защо демони излизат от него, или защо? Защо това, защо? Докато във всичко това го пише в Библията, но очите са затворени. Тези лъжеучения навлезли с цел да отслабят, да направят хилава църквата, до толкова са заслепили хората, че четат Библията и не виждат. Изучават Библията и не виждат. Неща, които са ачик, ачик се виждат тук в Библията. И затова днес има много голяма нужда от това да разбиваме крепости в мислите. Както казва 2 Коринтия 10 глава, крепости в ума, крепости от мисли,
крепости от представи, и на, както е на гръцки, крепости от логизмус или логизмус, ми казва една сестра, че трябва да се каже. Крепости от какво? От логика. Логика, но фалшива логика. Не логика от Бога. И ето тук този човек, какво става с него? Ако искаш, можеш да му очистиш. Тогава Исус простря ръката си, докоса се до него и рече: искам, бъди очистен. И като каза искам, след това каза бъди очистен. Вижте, това той не го каза само заради него. Защото някои хора казват, ми то само заради... Ма вижте сега, ако беше само заради този прокажен, нямаше да го има в Библията. Защото това, което е в Библията, не е само за прокажение, то е и за мен и за теб. Цялото писание е Богу вдъхновено и полезно. Цялото писание. И за кого е полезно? За теб и за мен. Така че когато четем Библията, ни трябва да я приемаме лично. Като казва, искам, бъди очистен. Искам, бъди изцелен. И ти се питаш, иска ли Господ? И той ти казва, искам, бъди изцелен. Ама за кого говори? За комшията ли? За тебе говори. Защото това слово е за теб и за мен, за всеки един от нас. Но трябва да бъде хванато с вяра. И знаете ли колко интересно? Исус колко пъти им казва на хората, да ти бъде според вярата. Значи, да ти бъде според нивото на вярата. Някой казва, ами защо Господ не ще ли, не вижда ли? Вижте хора, нуждите на този свят са огромни. Нуждите на хората в църквата също са огромни. Но Бог действа чрез вяра. И съобразно с нивото на вяра стават нещата. Сега някой каза, ама че седи кой си брат, защото той имал еди това си дарба, затова така става нещата. И хората си оправдават нещата с дарби, знаете ли? Защо? За да не се активират. Да не каже, бе, чакай, бе, чрез този човек действа Господ, защо да не действа и чрез мен? Ама не, той има дарба, значи аз нямам дарба, няма нужда. Обаче не се замислят, че действа чрез някой, защото някои крепости се разчупили от главата му. И че той е повярвал неща, които другите не ги вярват. Значи, ако ти можеш да разрушиш в главата си заблуди, много неща могат да станат. Вижте, Исус каза това нещо. Ще познаете истината, или нека го кажа по друг начин, ще разберете истината. И истината, която разберете, ще ви освободи в областта, която сте разбрали. Това какво означава? Дотолкова, доколкото живеем в заблуда, дотолкова ние сме в тъмнина и дотолкова ние страдаме. Наказание, страдание, мъчение, в зависимост от заблудата, в която се намираш. Затова е жизненно важно човек да търси истината, да желая да разбере истината. Не, аз така съм бил научен. Ми всички сме били научени някак, ама в един момент трябва да кажеш, бе, има неща в това, което съм научен, са били хубави, ама има неща, които не са хубави. И аз трябва да се очистя. Трябва да обновявам ума си от всичките буклуци, които съм натрупал с годините, и да мога да приема нови неща, които са от духа и от Словото на Бога, които ще ми свършат работа. Защото ако... Ето това е много интересно. Успеха на дявола в живота ни зависи от нивото на нашето невежество. Колкото сме по-невежи, толкова повече дявола ни тъпче. Това е като в естествения свят някой човек го тормозят, обаче той не знае какви са законите на страната. А ние имаме адвокат, Исус Христос. Имаме Божието Слово, ако щеш наказателния кодекс. И можеш да видиш вътре какви права имаш. Какви права и какви задължения. Обаче можеш да видиш правата и да видиш, че дявола няма право да те яха. Няма право да те тормози. А ти имаш власт над него и можеш да го направиш. Знаете ли, идват хора на службите и си затварят очите, да не би някой демон да влезе в тях. Продължава тази тенденция и до днешен. Може си представите нивото на разбиране на
на материала. Значи тия хора, само се замислете, те си мислят, че демона ще мине през очите. И откъде ще дойде тоя демон? Ами ще излезе от някой и ще влезе в другия. Така. Ама аз това казвам, така сме учени. Така сме учени, обаче трябва да ги разрушим и ти. Значи излиза от един и влиза в друг. И като задам въпроса, къде го има това в Библията, никой не може да ми отговори. Никъде, ама никъде, ама никъде няма такъв случай в Библията. И това е учение, което няма никаква библейска основа. А учения, които имат библейска основа, се отхвърлят. Само заради традиции и обичаи. Такава сила имат тия традиции и обичаи. Има неща, които, ако ви ги кажа от Божието слово, някой от вас ще казва, не може да бъде, това е странно. Не защото не са верни, а защото тук мозъкът е блокирал. Толкова сме закърмени с лъжите и заблудите на дявола от този свят, че като дойде истината и отвърнем, Исус дойде в Израел, бе хора, при своите си дойде, своите му не го приеха. Давате ли си сметка? Хиляди години пророците пророкуват за Месията, който трябва да дойде, казват какъв ще бъде. Той идва, казва, ето аз съм и тега, не си ти. И го отхвърлят. И го разпънаха на кръст. При своите си дойде и своите не го приеха. Ами днес, що мислите, че като дойде Божието Слово, защото то е Божието Слово, че непременно ще го приемат? И това е причината, поради която не, че ние ще помогнем на Бог да действа. Проблема е, че ние пречим на Бог да действа. Нека сега ви кажа нещо. Бог няма да действа, защото ние ще му помогнем. Той ще действа, ако ние не му пречим. Защото нивото на неверие, в което ходим, пречи на действието на Светия Дух. Колкото по-голямо ниво на неверие, толкова по-малко действа Светия Дух. Колкото по-малко ниво на неверие, толкова повече действа Святия Дух. Тоест, ако аз умра за неверието и си отворя сърцето за вярата, не че ще помогна на Бога, ами няма да му преча вече. Защото неверието пречи. Примерно Исус отиде в Назарет, неговия собствен град, и се казва, че не извърши нито едно чудо. Само изцели няколко човека. Вече той имаше по-слаба служба, отколкото Петър имаше в Деяния на апостолите. Петър имаше всички изцелени, Исус нямаше такива чудеса. Защо? Не защото Исус е по-малко помазан, а защото в Назарет те го гледаха в естествената област. Казват, този не е ли търводелеца? Ма ние го познаваме, бе. Ние знаем майка му, знаем братята му, знаем сестрите му. Де са това нещо, тия неща? Той за къв се има той, бе? И те се съблазниха в него и не приемаха. Тоест неверието надви. И не, че Господ не искаше да върши. Не може. И аз искам да ви кажа, примерно, има места, да речеме в Африка или в Латинска Америка, има места, където духа на Бога се движи много мощно. Примерно, ако тук един служител води църква с помазанието, което има, води църква от 100 човека. Примерно в Европа. Ако отиде в Латинска Америка, ще води църква от 1000 човека. Със същото помазание. Нещото е по-помазан, защото хората повече вярват, по-отворена атмосфера. В Африка също така, даже може и повече хора да има. Отидете на 5000 човека църква. Защото е затворен. Тиж в Испания със същото помазание 23 човека, 50 максимум. Там още по затворен. Е, виждате какво се получава. И ние хора трябва да разберем, че трябва да отхвърлим мислите на неверие. Ето този човек тук казва, ако искаш, съмнява се, можеш да ме изцелиш. Исус казва, не се колебай, аз искам. Някой казват, Господ дали иска всички да ни изцели? И аз, знаете ли, иска ли Господ да ни изцели всички? И аз си мисля така. Ето, вижте как разсъждавам аз. Исус.
Иска ли да ни изцели Господ всички? Иска ли всички болести да изцели? И добре. Ами на моите? Ами на моето семейство? И вижте аз как го виждам отговора. Пророк Исаия казва, той взе на себе си нашите немощи и понесе нашите болести. Същото го цитира Матей 8 глава 17 стих. Че Исус изгони демоните и изцели всичките болни. Всичките, забележете, болни. Изцели колко болни? Всичките болни. Това е 16 стих. За да се сбъдне реченото чрез пророк Исаия. Той взе на себе си нашите немощи и болестите ни понесе. Колко болни изцели? Всичките. Колко вързани освободи? Всичките. Какво се изпълни? Той взе на себе си нашите немощи. Колко немощи? Всичките. Понесе нашите болести. Колко? Всичките. Петър казва с неговите рани. Ние се изцелихме минало време. Добре, ако той на кръста, защото той на кръста финализира всичко и каза, свърши се. Ако той на кръста понесе върху себе си колко от греховете? Всичките, 100%. И колко от болестите? Всичките. Ако той ги понесе на кръста върху себе си, то значи той взе върху себе си всичките ни болести, всичките ни немощи. И тогава въпроса, той иска ли да ни изцели, започва да става излишен, защото ако той не искаше да го направи, той нямаше да плати цената. Това е като някой да те покани на ресторант и да плати куверта и ти държиш куверта в ръката си и казваш, ама дали иска той аз да отида на ресторанта? Бе, какви са тия въпроси? Куверта е платен, бе. Яденето е платено, пиенето, всичко е платено. Само влизаш и ядеш колко да ями, колкото искаш. А, нека да ви го кажа това нещо, че това е много хубаво. Един българин като тръгнал да бяга за Америка. Това е много хубав пример. Един българин тръгнал да бяга за Америка с кораб. Ама човека нямал много парички. Последните пари си купил билет и вече си взел сиренце, кашкавалчи и хляб. Нали? И като там колко ще пътува? 1-2 месеца ще пътува горкия. И ще хапва сиренце и хляб, защото няма пари повече. И отида на кораба, хората се хранят, едни вкусни манжи, миризмата се носи из кораба. Нашия ве само хляб и сирене, хляб и сирене, хляб и сирене. Минава там 2 седмици, 3 седмици и той повече не издържа. И влиза в ресторант и казва, бе, кажете бе хора, бе, кажете колко струя една порция, бе. И те му казват, господине, тя е включена в цената на билета. И днес хората казват, иска ли Господа ни сме? Включено е в цената на билета. Включено е в делото на кръста. Ние сме изкупени, казва Библията. Телата ни са изкупени. Душите ни са изкупени. Духовете ни са изкупени. Цената е платена. И сега някой като дойде на молитва и казва, Господи, цели ме! Моля ти се! И се тресе целият да бъде изцелен. Спокойно бе човек. Вижте, няма нужда от напрежение. Няма нужда да убеждаваме Бог да ни изцели, защото каза с неговите рани, той вече ни изцелил. Тоест, какво остава? Вече остава момента на приемането. И идва време за приемане. Знаете ли колко хора получиха кръщение в Святия Дух, които са се борили с години и са просили от Бога и са викали и са постили и какво ли не са правили, за да получат Святия Дух и като разберат, че няма нужда да викат толкова вече, достатъчно са викали, просто им казвам, отпуснете се и приемете Святия Дух, защото какво казва? Петър казва, приемете Святия Дух. Павел казва, приемете Святия Дух. Едно нещо е да ти е дадено, друго нещо е да го приемеш. Може ли, пасторе? Ето сега аз примерно му дам, казвам, вземи го. Обаче той не го взима. А аз казвам, вземи го. Той казва, моля те се, бе, Пламене, дай ми го, бе. Абе, на ти, бе. Абе, моля те, бе, от сърце те моля, дай ми го, бе. На, бе. Абе, моля те се, бе. Ей, колко да ми, защо си такъв, бе? Не виждаш ли как стран, бе, вземи, бе. И най-накрая той вземе се усети и го вземе. Слава Бог. Получава чудото и казва, братя, моята вяра. И аз как вярвах, нали? Борех се, воювах и най-накрая го получих. Ама то ти е дадено, бе, човек. Просто го приеми. И аз днес искам да ви кажа, не се напрягайте, не се безпокойте, каквато и да ви е нужда. Разберете, че имаме един Бог, който е любящ, щедър, всеки добър,
дар идва от Бога Отца. Всеки съвършен дар идва от небесата. Всичко, що е добро и съвършено. Ама ракът добър ли е? Не, значи не от небето. Откъде е? От Ада. Не го щем. Дявола. Ми не щем. Не щем това нещо. Другите болести откъде са? От дявола. Не ги щем. Исус от Назарет, Бог го помаза със Святия Дух и със сила, той обикаляше да върши благодеяние. Какво? Да изцелява колко всички. Кажи всички. Значи, той изцеляваше колко всички угнетявани от дявола. Виждате, че болестите са угнетявани от дявола. И това е много важно да се разбере, че всъщност дяволът е, ето още едно нещо да кажа преди да приключа. Защото ние казваме, целият проблем дойде от Адам и Ева, нали така казваме? Тези Адам и Ева да не бяха изпортили нещата, всичко ще ще да е наред. После като идем на небето, ще ги благословим с петкратното. Някой така казват, нали? Но вижте сега, няма да ги обвиняваме Адам и Ева, защото и ние сме като тях. Значи, вижте какво се получава. Проблема наистина е с Адам и Ева. Защо? Защото те се поддадоха. Те се изкушиха. Обаче някой ги изкуши. При Исус също дойде изкусителя, се казва. Изкусителя, който е дявол. При тях дойде змията, Сатана. И змията Сатана каза, истина ли каза Бог, че не можете да ядете от дърветата? И виж, даже изкривява нещата, истина. Не, Ева, не е така. Само от едно дърво не може да дадем, от всички други може. А, не е верно. Можете да си хапнете. Толкова е добро. И ще станете и мъдри, и велики, даже като Бог ще станете. Виждате ли лъжата? Изкушението. И започва вече да се развинтва фантазията. А, какво ли ще стане? Ако взема да хапна, ами ако наистина стана като Бога, ами ако наистина е толкова вкусно това нещо, ами ако наистина ще стана толкова мъдър или мъдра, нали? Но бяха изкушени от Сатана. И аз искам да ви кажа, че първо причината на всяко зло не е човешкия грях, а е Сатана. И ние трябва да посочим кой е главният виновник. Ние трябва да се покаем от греховете. Ние трябва да повярваме в Господа Исуса, за да бъдем развързани от греховете. Но проблема, приятели, идва от Сатана. И затова, нека да не казваме, че още повече някой казват, Бог бил виновен. Защо Бог го допусна? Защо Бог го направи? Никога Бог не е направил такова нещо. Никога Бог не е допускал такова нещо. Бог ли допусна Адам и Ева да се грешат? Те го допуснаха. Защото Бог им беше дал власт на цялата земя. Те бяха господарите на земята. Но те предадоха властта на Сатана. Защото се излъгаха. Но не Бог беше виновен. И днес, защо имам проблеми с демони? Защо имам проблеми с проклятие? Защо имам проблеми с болести? Защо имам проблеми? Защо Бог го допусна? Не го е допуснал Бог. Или ти си го допуснал, или твоите родители, прародители са го допуснали. Но не е Бог. Някъде се е отворила врата, за да може това да стане. И днес е момента тая врата да я затворим. И като я затворим тая врата, и като го изгоним, и проблема финито. Но ти трябва да си, вижте, трябва да си решен. Както каза Дерек Принс, освобождението е за хората, които търсят освобождението много отчаяно. Тоест хора, които са готови на всичко, за да бъдат свободни. Не хора, които са lukewarm, както го наричат. Абе, ако Господ е рекал да стане. Вижте, никъде в Евангелието няма човек, който е казал, ако е рекал Господ ще стане, такъв случай няма. Всеки е казвал, Господи, Сине Давидов, смили се за мен.
Смили се за мен. И гони Исус, гони го, докато го получи. Всичките са получили по такъв начин. Няма нито един, който просто, а не се ми е тая, брат ми. Водят ми, обикновено ми водят, особено младежи, нали, като ми водят, или младежи ми водят за молитва. Помоли се за моето момче. Искаш ли да се помоля? А, бе, ако си рекал. Помоли се. Ме викам, за какво ми водите тия хора, бе? Те не желаят, бе. Ма даровете на Бога не са за тия, които не искат. Исус каза, ако е жаден някой, нека дойде да пие. Другите няма да дойдат, няма да пият. Толкова. Всичко е за жадните. И затова трябва да си решителен. И да кажеш, това е Бог, това е дявол. Грехът е от дявола, правдата е от Исуса. И Исус е светлина, той каза за светлината, дявол, кой е тъмнина. Исус е живота и възкресението, дявола е човеко-убиец. Исус изцелява, дявола разболява. Исус освобождава, където е Господния дух, там е свобода. Дявола връзва и тормози. Трябва да знаем кой е в тая игра, ма да няма сянка от съмнение. Защото хора, вижте, когато идваш на молитва, ти трябва да идваш с вяра. Не да вярваш след като е станала молитвата. Ти трябва да вярваш преди да е станала молитвата. За да има ефект. Ако ти имаш съмнение и си мислиш, че Господ иска да те научи на нещо, ами какво ти каже то? Си губи смисъла да дойдеш на молитва, защото съмнението ти, неверието ти ще се затвърждава. Понеже като не получиш, това е. Исус каза, вярваш ли, че мога да го сторя? И днес той задава въпроса, вярваш ли, че мога да те изцеля? Ама кого, мене ли? Не знам. Абе другите вярвам, че можеш, ама мене не знам дали можеш. И дори да можеш, не знам дали искаш да ме изцелиш. Нали? Той казва, according to your faith, според вярата ти, да ти бъде как? Според вярата. Така че виждате, че според нивото на вяра. Хората казват, за Господа всичко е възможно. Абе, там е проблема, че за Господа е възможно, ама за нас какво е възможно? Тоест, какво е възможно Бог да направи чрез мен? Е, тук, защото не е Бог проблема. Значи, ние сме двамата. Nothing is impossible with God. Няма нищо невъзможно с Бога. И всъщност, от тази комбинация мен и Бог. Ева пък, пасори тук. Ти се едно си Бог. Ама се едно. И сега ние двамата действаме. Бог винаги действа в единство. Ние двамата действаме. Обаче Той е Бога, аз съм пламен. И сега в тази ситуация Бог не е проблем. Всичко е възможно с Бога, ама въпрос е кой с Бога? Аз дали ще му преча или няма да му преча? В това е проблема. Доколко ще му преча? Защото ние всички му пречим. Само Исус не му преча, не си. Всички му пречим, но зависи доколко му преча. Така че проблема не е в него, проблема е в нас. Крепости, неверие, съмнение. Аз даже забелязвам хора, които ми пишат коментари, нали, и така нататък. Даже след проповеди, виждам колко блокажи има. Нека тия блокажи да се разрушат още днес. Искаме да се махнат от нас. Всяка заблуда да ме напусне. Вижте хора, много е важно да разберем. Всеки от нас е важно да разбере и да каже, в мен има заблуди, от които искам да се освободя. Разбираш ли? Да разбереш и да кажеш, искам да се освободя от заблуди. Аз желая да се освободя от тях. А не да кажеш, аз съм прав, аз всичко знам, всичко. Не. И има заблуди. Ако ти харесва начина, по който днес живееш, продължавай по същия начин. Ако не ти харесва, трябва да има обновяване на ума. Тоест, има неща в мисленето, които ти пречат. Джон Остин беше казал, че една мисъл може да те държи роб години. Една мисъл, т.е. една крепост, може да те държи роб с години. И тази крепост трябва да рухне, тази крепост трябва да падне.
Аз още един пример искам да кажа с брат Васо, защото той ми е много хубав пример. Бяхме почнали в факултета църквата и Индира идваше на църквата и брат Васо живееше до нея и той каза, а ти знаеш там жабките, вика, жабата като я сложат в тенджерата и полегичка подгряват и тя не усеща как завира. Тя е кабела на църква, някой път бела, бе. Той обаче ни идва. Минаха около 6 месеца, аз нищо не знам. И той дошъл на църквата, тя беше, църквата беше в дома на Яшарка. Значи, и къщата, и стаите са първо кухнята, после хова, накрая спалнята като влак. Така бяха. Така и е къщата. И аз съм в хола, и във всичките стаи, нали, пълно с народ. И аз съм в хола и той дошъл брат Васо и седнал в кухнята с гръб към мене, аз не го виждам, защото има стена. И почва служението, проповядвам и по време на служението Святия Дух явно слиза върху него и той почва да се поти. И накрая аз казвам, кой иска да приеме Исуса, той го прие отдавна, обаче излиза за молитва. Полагам му ръка, бум, имаше един футиол, той върху футиол пада. Първи, втори, трети, четвърти, пети, шести, седми път и накрая на седмия път вече брат Васо, като легна на футиола, свърши службата, не може да стане. И го хванаха един брат и го занесоха от тях. Този човек, никога не му бях казал, това е истина, това е лъжа, нито бяхме спорили, нищо. Просто като го удари Святия Дух и на другия ден стана член на нашата църква. Вижте какво нещо е събарянето на крепостите. Защото той имал човека крепост в главата си. Обаче, когато Господ дойде и го врасна, без аз да знам, че той има някакви проблеми с нас. Иначе аз можеше да вляза в спор с него. Но аз не знам. Човека си пада и накрая не може да стане. И Господ го освободи, този човек. И до ден днешен слуша моите поучения. Какво искам да ви кажа? Не става въпрос дали съм мой или съм някой друг. Искам да ви кажа това нещо. Че ние трябва да разберем, че ако искаме промяна, трябва да има тук промяна в ума и трябва да има промяна в сърцето. И днес да отворим сърцата си, да вярваме и да приемем това, което Бог има да направи за всеки един от нас. Готови ли сме? Нека дигнем ръце. Кажем, Господи, аз се отварям за Святия Дух. Аз се отварям за Твоята истина. Нека Твоята истина да изпълва сърцето ми и да изпълва ума ми в името на Исус. Аз се отричам от заблуди, от лъжи в името на Исус. Разруши лъжите в мен. Разруши заблудите в мен. Изгони лъжеца. Аз искам духът на истината. Святия Дух е духът на истината. Исус Христос е истината. Бог Отец е източника на истината. Искам истината, само истината и цялата истина. Искам да позная истината и истината да ме направи свободен. Да бъде светлина в мен. Да бъде светлина в моя ум. Нека сложим ръка на главата си. Нека да бъде светлина в моя ум в името на Исус. Всяка тъмнина да напусне в името на Исус. Всяка тъмнина и заблуда да напусне главата ми, мозъка ми, ума ми, мислите ми в името на Исус. Всяка крепост на тъмнината да рухне в името на Исус. Всяка крепост на тъмнината да рухне в името на Исус. В името на Исус всеки дух на лъжа, измама, заблуда вън от мен. В името на Исуса Христа от Назарет. Благодаря ти, Боже, за Твоята истина. Сега в името на Исус аз отхвърлям неверие, съмнение, колебание, страхове, притеснения, безпокойства. В името на Исус, вън от мен, вън от моя живот, вън от моето семейство. И приемам дух на вяра, приемам дух на сила, приемам надежда, вяра, любов в името на Исус.
И отхвърлям съмнение. Отхвърлям неверие. В името на Исус. Аз съм вярващ. Аз съм новороден. И съм вярващ. В името на Исус. Не съм невярващ. Аз съм вярващ. Благодаря ти, Господи, за вярата, която ми даваш. В името на Исуса Христа. Отдавам ти славата. Амин. Обърни се към себе си и кажи, ти си вярваш. И аз съм вярваш. Ти вярваш. И аз вярвам. Дявол те лъжи, че не вярваш. Ти вярваш. И аз вярвам. И ние сме вярващи в името на Исус.